Здравейте, приятели! Аз съм Тодор. Днес ще приготвя погача за имен ден. Ето и необходимите продукти. За тестото 1 кг брашно, 400 мл топло прясно мляко, 1 яйце плюс 1 белтък, 50 мл олио, 2 супени лъжици захар, 7 г суха мая, 1 супена лъжица ябълков оцет, 1 супена лъжица сол, за пълнежа 100 г разтопено краве масло, 300 г натрошено краве сирене, за намазване 1 жълтък, 1 супена лъжица прясно мляко, за поръсване сусам. Започваме с приготвянето на рецептата. Към прясното мляко добавяме захарта, сухата мая, разбъркваме да се разтвори захарта и изчакваме 10 минути да се активира маята. Докато чакаме маята да се активира, ще пресеем брашното. За тази рецепта ще използвам брашно на София Мел Екстра. Това е бяло брашно, произведено от избрана българска пшеница с характерно по-високо съдържание на протеини. С това брашно тестото ни ще стане много меко, еластично, а погачата ще стане въздушна и на конци. Пресяваме брашното. Към пресятото брашно добавяме солта. Разбъркваме да се смесят добре. В средата на брашното оформяме кладенче. В кладенчето добавяме активираната мая, яйцето плюс белтъка, оцета и олиото. Започваме лека по лека да замесваме. Трябва да се получи гладко, меко, еластично тесто. Ето, приятели, тестото ни е готово. Вижте как изглежда. Мекичко, гладко, не лепнищо. Оформяме тестото на топка. Намазваме голяма купа с малко олио. Слагаме тестото в купата. Намазваме и тестото отгоре с малко олио. Слагаме капака на купата. Оставяме тестото на топло да втасва за 1 час. 1 час по-късно тестото е вече почти втасало. Ето вижте, надуло се е мекичко. Сега премесваме леко тестото. Изваждаме го на плота. Разделяме тестото на 2 равни части и оформяме 2 топки. От едната топка откъсваме едно малко парченце, което ще ни бъде средата на питката. Сега започваме да оформяме питката. Взимаме едната топка, другите две ги оставям на една страна. Поръсвам с малко брашно и започваме да разточваме. Трябва да се получи правоъгълник. Ето, приятели, първият ми правоъгълен блат е готов, разточен. Трябва да се постараете максимално разпънат да е. Сега намазваме го хубаво с разтопеното масло. Поръсваме с сирене върху половиния блат по дължина. С нож за пици или с друг нож правим разрези, ето така, не до края, на разстояние около 1 см един от друг. Започваме от сиренето и стигаме почти до края, без да сразваме до край. Внимателно започваме да навиваме на руло. Ето вижте какво красиво руло се получи. Сега внимателно прихвърляме рулото в форма с диаметър 28 см. Застлал съм хартия за печене. Рулото трябва да е по външната част на формата. Ето тук, където се събират двата края, леко подпъхваме. По същия начин приготвяме и втората топка. Ето, приятели, второто ни руло е готово. Слагаме го в вътрешната част. И остана само да направим средата. За целта разточваме малката топка с дебелина около половин сантиметър. Намазваме я с масло. Правим един разрез от средата навън. И започваме да навиваме ето така, като фунийка, без да натискаме. Ето по този начин. Слагаме в средата на погачата. Покриваме погачата с кърпа и я оставяме на топличко да втасва още 1 час. 1 час по-късно
Ето вижте колко красиво изглежда погачата. Сега е време да я намажем. За целта към жълтъка добавяме прасното мляко, разбиваме хубаво с вилица, намазваме с разбития жълтък, поръсваме с сусам. Печем в предварително загрята фурна на 180 градуса, без вентилатор, в долната част на фурната за около 40 минути. 40 минути по-късно, ето как изглежда питката във фурната. Много добре изпечена, изглежда страхотно. Сега изключваме фурната, оставяме вратичката на фурната отворена и оставяме питката да изстива вътре постепенно, след което я изваждаме от формата. Ето, приятели, вижте как изглежда погачата. Току-що я извадих от формата, още пари, но нямам търпение да чакам да изстива. Искам да ви я покажа, вижте колко е красива. Много добре изпечена. Сега ще я разчупим, да видим как изглежда отвътре, отдолу. Ето вижте колко е мекичка. Просто чудна. На конци. Ето отдолу как е изпечена. Ето как изглежда отвътре. Много пухкава, с сиренце. Уникална погача. Вижте какви финни конци. Просто е чудесна за предстоящите празници Иванов, Йорданов ден, Антонов. Това, приятели, е моето предложение за днес. Ако ви харесват нашите рецепти, давайте палец нагоре. Така много ни помагате, за което ви благодарим. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи!